за една иновативна пейка от Варна, ще ви кажем сега, която е изработена със съвременни технологии, краси морската градина в града. Тя е създадена от студенти и архитекти с идеята да подкрепи кандидатурата на града за културна столица на Европа през 2019. Я да я видим. Ренч или Ред Бенч е иновативна и атрактивна. Варненци могат вече да я видят до казиното в морската градина. Идеята за нея се ражда в архитектурната работилница Арх Плюс, чието основатели са Христо Топчиев и Емил Боролянов. Пейката е дигитално моделирана, а кофражът е произведен с помощта на цифрово управляеми машини. Изработена от бетон по модела на каменните мебели, които красят морската ни градина вече повече от 40 години. Тежи 800 кг и няма нужда от поддръжка, защото вандалите и атмосферните условия не могат да й навредят. Нашата идея е, че трябва да правим експерименти, архитектурни експерименти и неща полезни за хората, свързани с градския дизайн, градската среда. Ние подкрепяме кандидатурата за културна столица на Варна и се надяваме тази пейка да стане като някаква местна забележителност също тук в града. Да има успехи и, както казахте преди това, да бъде поставена на още поне няколко места, ако идеята се хареса. Младите архитекти и техният екип Йоана Атанасова, Иван Палазов и Димитър Кьосев решават да подарят ренч на морската ни градина, за да видят как ще реагират варненци и гостите на града. Освен това, водят преговори с общината да участват в разкрасяването на парка край морето с още иновативни и дизайнерски градийски мебели. Тази пейка е нашия подарък за варненци. Ние я направихме, изпълнихме я и я подарихме, получихме разрешение от главния архитект за поставянето и тук. И от тук нататък, защо не? Какви са първите впечатления на случайните минувачи от новата придобивка на морския парк? Пейката е интересна, защото като гледам няма други пейки такива в морската градина. Дизайн е интересно направен. Не е като дървените пейки, обикновените. Мислите ли, че трябва морската ни градина да бъде обзаведена с други подобни такива мебели? Разбира се, да. С всякакви други, защото е много мръсно, много щупено. Ето виждате, навсякъде надраскано. Въобще българите сме големи варвари, наистина. Много ми хареса. Какво ти харесва от нея? Формата, цвета, всичко. Цвета е хубав, обаче е малко твърда. Какво мислиш, че трябва да се промени в нея? Облегалката да е по-дълга, по-висока. Обаче мислиш ли, че ако се разчупи малко тази пейка, ако се добавят още такива в морската градина във Варна, ще се разкраси по някакъв начин на нашия парк? Мисля, че да, защото е по-уникален цвят и не е само кафяво или черно. Ако идеята се хареса и на местната община, младите архитекти вече имат готови проекти. Тази пейка ще остане уникална за морския парк, но следващите биха могли да се прикачват една към друга, да бъдат с различен цвят и структура, а защо не и прозрачни.